Здравейте хора, аз съм Лоренцо. Днес ще направим нова поредица на Кац. Ето я. Да. Ти прави клип. Тъй. Така. Добре. Това ще е новата поредица. Ще е всеки ден почти. Добре, искам само се. Тати идва и се спирам. Ова, включва се. Продължаваме. Това не е често. Може. Вау. Давай. Бутни го. Браво. Чакайте.
Gibi. Ne? И колата ми е готова. Какво? Фак. Убих го. Вау. Но аз го убих. Не. Ще му ползвам и неговата тактика. Те се наклони напред. Да. Добре. И хора, тук изприем този епизод. Ако ви харесал поредицата, дайте лайк и ще видим следващия път. Чао!